Обявяването на независимостта на България се посреща враждебно от великите сили. Османската империя започва да се подготвя за война, но по внушение на английската дипломация решава да поиска 429 милиона златни франка. Според турските политици България е длъжна да плати тази сума по силата на Берлинския договор за периода от освобождението до 1908 година. Българското правителство обаче категорично отхвърля искането. Предлага да плати едва 82 милиона, което изостри отношенията на Балканите. От своя страна Великобритания изпраща предупреждение към България да спазва мира на Балканите, да не отговаря на турските провокации и дори ако се налага да отстъпи териториални компенсации на Турската империя, за да може да се откъсне от този васалитет. За България това е немислимо. В началото на 1909 година министърът на външните работи на Русия Александър Изволски отправя неочаквано предложение към България. Той предлага Руската империя да опрости дълг, който Турция има по силата на Берлинския договор спрямо Русия след освободителната война в размера на изискваните средства от Турция като обезщетение от страна на България за обявяването на независимостта. От своя страна България трябва да се задължи да възвърне сума в размера на нейното предложение 82 милиона франка на Руската империя, а разликата между двете суми ще бъде за сметка и покрита изцяло от Руската империя. Така всички страни останали доволни от предложението. На 3 февруари 1918 година новата съветска власт обявява, че се отказва както да погасява задълженията на руското царско правителство, така и да търси дълговете към Руската империя. Това историческо стечение на обстоятелствата освобождава напълно страната ни да плаща своята независимост.